Здравейте! Казахме се в Албена. Ще посетим къмпинг Албена. Сега сме на първата бариера. Ще вземем талонче. И къмпинга се намира на втората бариера. Опа! Така, взехме си талончето. Се насочваме към къмпинга. Се намира на втората бариера, която е малко да видим дали ще има места, дали ще има други кемперисти. Ние преди две седмици го посетихме, много ни хареса. На нас поне. Плаж беше наблизко, бяхме под сянката. Сега ще видим какво се случва. То май нищо няма много хора тук. А, има, има. Къде са тези хора? Първата част мисля, че на къмпинга, да. По електрическите. Тук няма кемпери. Таблата за ток. Тук е втората част. Има два кемпера, една каравана.